Здравейте, казвам се Раян Елфидури и съм производствен управител в Eiger Engineering. Работя тук от 15 години. В Eiger попаднах, кандидатствах общо по 2 обяви в Jobs.bg, получих 2 предложения, но това, което ме грабна в Eiger е, че произвеждаха всичко от нула. Това беше първото ми работно място в Eiger, в отдела по управление на качеството, като младши инженер по качеството, а първото ми по-голямо предизвикателство, мога да кажа, че беше ето тази 3D измервателна машина, на която трябваше да се науча да измервам сложните детайли в Eiger. Първата ми позиция беше младши инженер по качеството, след това преминах старши инженер по качеството, супервайзер качеството, след това в период от около 2 години бях менеджер на отдела по управление на качеството, след което ми беше предоставена възможността да стана ръководител на отдел монтаж машини. Там прекарах вероятно, може би около още 3 години, след което имах още едно предложение да се преместя и ръководя производство на резервни части. Преминавайки през тези 3 позиции, от около 2 години вече изпълнявам и длъжността производствен управител. Това, което най-много ми харесва в работата в производството, мога да го разделя на няколко направления. Едното е създаване на самите части в производство на резервни части, другото направление е монтажа, там където сглобяваме и реално изграждаме тялото на машините и не на последно място качването на софтуера и съживяването на всички тези най-грубо казани железа, мъртви души. И накрая вече тестовете и изкарването на готовия продукт от системата. Работата с хора, които са на моя коловоз, т.е. които са дошли да работят, така че да можем да постигнем целите на компанията, а оттам и смятам, че постигайки целите на компанията, човек постига и целите вкъщи, най-грубо казано. Ако трябва да опиша Eiger с една дума, смятам, че няма да мога. Бих я описал най-малко с 3 и думите са знание, трудолюбие и дисциплина. Смятам, че без тези 3 неща една компания не може да съществува.